На колко волта са тия 220 на колко волта са? А ти си ги направил да го регулираш? Това си от преса, бе, човек, аз съм го направил. Ти си свалил всичко. Вече съм си служил нагревател. На колко градуса го На ласкаш? 200 го пердаших, защото че по-има. 83 градуса. В YouTube ще качим Овчаров. Как качваш такъв чип? Трудна работа. Това е трудна работа, бе. Аз никога не мога да ги умеря едно срещу друго. Винаги едно ще избяга на някъде. Че ги намерим. После ги запоявам едно по едно с един появник на 12 волта. И с това. С появника, после ги минавам. И с микроскопа. Ама не ми е зора да го нагласа. Трудно да го се... Значи като не се лепи отдолу, няма никакъв проблем път за вгасяването. Без никакво значение лепи ли са, не ли са лепи. Аз само с два края, без да Чакай, се няма да го лепим отдолу, да е по-лесно. Така, няма да го лепиш отдолу. Дие си изкарал калай. Тебе, ето ми дали макаричката отдолу. Ти бе, това не си ли го виждал, ти си идвал тука? Я пък за едва тук да не съм правил телевизор. Това е един китаец идва тука, как го гледа. Чакай, сега па съм служил тази тънката чопка, тя не става за такива работи. Ти ако имаш отдолу